Все едно съм бил затворен за 24 часа. Всичко си е както го оставих. Не е баш както си го оставил. Верно е. Става си по-хубаво. Да, бе. За жури от пандищи, може би. Ако искаш председателя на журито да те короняса, ме. И какво стана сега? Не с тия, че изхвърли Джаро от улицата ми и клуба ли му взема? Клуба винаги е бил мой. По документи. Собственика му имаше дългове и ми го продаде. Дългове? Дългове. Няма лошо. Екстра си го бърнал. Къде са му букуците и векториите на оня ретро-гангстер? Мечове, статуи, вази. Надписаните ги изхвърлих, останалите ги надписах и ги подарих. На скъпи приятели. Много ясно. А оня, кум, колко ти е скъп? Не се продава за сега, що? Що не ме кефи. Защото след оня сън още ме побият тръпки от него. И какво са? Да го глобявам, защото си го сънувал. И защото ми запечатаха капанчето на морето. Кой остави да движи материал там? Киро и пецата. Мразят се в червата, един ако се издъни, другия ще го изпее моментално. Това ти е обезщетение за бара. Има достатъчно вътре да си купиш съседните два. В случай, че си решил да го играеш барман на морето. Добре дошъл в столицата. Шеф, твой човек пристигна. За 3 месеца не съм ти изневерил нито един път. Тая ръка чувствам като част от тебе. Много мило. Къде е Джеро? Джаро го няма. На колене. На колене! Отваря устата! Отваря устата! И явим сега, ти какво научи в затвора? Няма ли благодаря, че ми плати гаранцията, че ме извади? Не съм те молил. Ама мерси. Това само думи косъм, ще трябва дела. Какво ли ме, бе? Ади, ела тук. Ела му си пие едно на това да му дойде дар слово.